Стягате гърлото, като да си преглътнал нещо, което да не можеш да изхвърлиш. Не си настинал и лекарят отново нищо не ти казва и не намира. Запази това видео, ще ти кажа какво е то. Ще ти обясня защо гърлото стяга, когато не казваш това, което чувстваш. И ще ти дам нещо още тази вечер, което можеш да направиш. През гърлото минава вагусния нерв, един от най-важните в нашето тяло. Той свързва мозъка, сърцето и дишането с храносмилането. И когато искаш да кажеш нещо, но го преглъщаш, мускулите в гърлото се стягат, за да задържат думите вътре. Затова идва бучката в гърлото точно преди да заплачеш. Всеки носи думи, които не е казал. Не към някого, на когото винаги казва да. Боли ме, към човек, който го е наранил. Не съм щастлив, към партньор, който не го иска да го чуе. Тези думи не изчезват, настаняват се ето в гърлото. Опитай това тази вечер. Намери място някъде, където никой няма да те чуе и вземи лист хартия. Напиши онова, което отдавна искаш да кажеш на някого, но не си посмял. Пиши все едно никой няма да го види. После го прочети на глас. С пълен глас, не с шепот. Гърлото ще се съпротивлява в началото. Точно това е освобождаването. Накрая сгори листа или го накъси на малки парчета. Не за да забравиш, а за да усети тялото, че думите излезнаха. Няма ги вече. Думите, които не казваш, не изчезват. Живеят в гърлото ти. Ако се сети за човек, който все преглъща думите си, прати му това видео и ми кажи в коментарите при теб гърлото ли стяга или някъде другаде. В следващото видео показвам стомаха, защото страхът се свива там и точно там. Последвай ме, за да не изпуснеш видеото. Утре вечер го качвам.